Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно. Ето важните теми до 20 часа. Делян Пеевски внесе законопроект за допълнителна регулация на медиите. Депутатът от ДПС, който се движи с охрана, не идва в Народното събрание. Не е обяснил как стана милионер, е в конфликт на интереси, защото контролира медийна империя. През годините той придоби не само медии с помощта на шефа на КТБ Цветан Василев, но след разрив помежду им, неговите медии доведоха до срутването й. Пеевски, който придоби апетитни активи на банката, миналата година внесе закон за КТБ, а сега не крие, че с медийния си проектозакон иска да удари не само малкото останало медии извън негов контрол, но и интернет, алтернативните медии и мнения. Темата коментира в Денят в 13. Професор Георги Лозанов, бившият председател на Съвета за електронни медии. Интересно е дали активността на Пеевски не е свързана с разследването срещу него и срещу главния прокурор Цацаров от Държавния департамент по закона Магницки 2, както и дали ГЕРБ ще се подхлъзне към поведение към медиите, което е подобно това на Орбан и на Путин. Спомнете ли си, като говорим за международните теми, спомнете ли си какво каза след изборите в Германия на 24 септември победеният лидер на социал-демократите Мартин Шулц към другите партии, които се готвеха да преговарят за ново правителство. Шулц каза: Меркел ще ви донесе каквото и да поискате и ще ви даде само за да остане канцлерка. Историята обича да се шегува. Германската преса тази сутрин е безпощадна към вчерашното правителствено споразумение Меркел-Шулц. Вестник Билд пише: това е първото правителство на социал-демократите, ръководено от канцлерка на Християн-демократическия съюз. Болезненият компромис, който направи Меркел по нейните думи, е отстъплението на финансовото министерство на социал-демократите, както и Министерството на правосъдието и социалното министерство. Как би могла да се отрази тази смяна в Берлин на отношенията с България по горещите теми Шенген и ERM2? За всичко това ще говоря с Ска Келер, германка, съпредседателка на парламентарната група на зелените в Европейския парламент. Добър вечер, госпожо и Келери, благодаря, че сте с нас. Преди малко участвахте в 8-я поред протест в защита на Пилин. Освен за планината, за Банско, разбира се, ще говорим и за европейския поглед към корупцията и към националистите. От другите важни теми отбелязвам, че след като се стигна до криза с цените на тока за бизнеса и работодателските организации поискаха оставката на министърката Теменужка Петкова, ГЕРБ обеща, че ще направи дълбоки реформи в енергетиката. Доколко възможно е това да стане бързо? Какви интереси ще бъдат засегнати, например, с когенерациите от топлофикациите, договорите с американските централи в Марица и Исток, както и с мините и тецовете на Христо Ковачки? Всичко това предстои да се види. По темата ще говоря тази вечер с Калуян Стайков от Института за пазарна икономика. Както всеки четвъртък е време за рубриката Книгите, която подготвям с книжарници Хеликон и заедно с Людмила Еленкова следим промяната в трите вида класации на читателски интерес за художествена, нехудожествена и тин литература. Днес ще говорим за новото заглавие, което е с поглед към 14 февруари и се казва «Малки думи за обич». Колко подходящо за Свети Валентин. Две думи за времето. Време е Диел Спорт. През нощта облачността ще намалее и ще бъде ясно. Минимални температури между 0 и 5 градуса. Утре ще бъде слънчево. Максималните между 10 и 15. През нощта срещу събота от югозапад облачността бързо ще се увеличава. Над планините ще преобладава слънчево време с временни увеличения на облачността. Максимална температура на височина 1200 метра около 3 градуса, на 2000 метра около минус 3 градуса. Виждате, че протестиращите в защита на Пирин са спрели движението на Орлов мост, откъдето са тези кадри на живо в момента. Време е Диел Спорт. Ето и онлайн информацията за състоянието на чистотата на въздуха в София от сайта airsofia.info.
Разбира се, трябва да се каже, че максимални нива на замърсяване, виждате, има в северните райони на София, но този фон е повече от притеснително, че още няма данни дали и на колко коли е била отказана регистрация след проверка в КАТ с дарените от Софийската община газ-анализатори. Не е ясно и колко строги са изискванията. Достатъчно е да се чуе колко коли и мотори гърмят, т.е. замърсяват шумово. Всичко подклажда съмнение за ефекта от контрола на КАТ и как се прави той.